Здравейте, уважаеми зрители! В днешния брой на Фолклорна трапеза ще ви разкажем за подправките. Решихме да насочим вниманието ви към тях, защото те са тези, които придават невероятния вкус на всяко ястие. Освен това, дозирани правилно, подправките са и много полезни за човешки организъм. Още в древността тези качества на подправките са били високо оценени. Дори е битувала легенда, че ароматните треви и корени растат в райската градина. Множество изследователи и пътешественици прекарали години наред в търсене на божественото място. Вие няма нужда да търсите това място, защото вече го открихте. Адресът, на който сте попаднали, е съвсем точен – Фолклорна трапеза. Останете с нас и ще получите наготово щедра доза информация за любимите си подправки. Ще получите и пребогат набор от фолклорни изпълнения. Започваме с песен. Песен за днес е време и за първата подправка. В това издание на Фолклорна трапеза най-напред ще говорим за солта. Тя е номер едно при приготвянето на всяко блюдо. От салатите, през предястията, супите, баниците до основните ястия. В средновековието солта се сервирала на трапезата на големи блокове. Тя се слагала най-близо до най-богатия гост. Победните гости сядали в края на масата. Произходът на думата сол трябва да се търси още по времето на римската и гръцката цивилизация. В онези ранни векове солта е била една от най-ценните стоки. Наименованието сол идва от латински – сал. Някога на римските войници са плащали с дажби сол вместо с пари. Широко разпространена практика сред войниците в Римската империя било те да си солят зеленчуците, откъдето пък идва и думата салата. Още за солта ще ви разкажа, но след ето тази песен. Yeah.
Връщам се на темата за солта, защото имам още много за разказване. Ще акцентирам на това, че солта всъщност е много полезна, стига да не се прекалява с количествата. Границата между полезното и вредното е много тънка и лесно може да бъде прекрачена. В различните държави има различни стандарти за това колко грама сол е допустимо да приемаме на ден. Ако трябва да обобщя, от 3 до 5 грама. Солта е не само подправка, но и една от жизненно важните съставки за всички живи организми. Солта е източник на положително заредени натриеви и отрицателно заредени хлоридни иони. Именно за това тя е най-важният минерал в хранителните навици на хората. Ионите играят изключително важна роля при обмена на течности в организма, а също така действат на нервната система, храносмилането, оказват влияние на костната структура. Се признат грях е, че българинът обича много соленичко. Всички знаем, че не е полезно да се прекалява с солта, но повечето от нас не спазват това изискване. Солта, освен полезна, може да бъде и много вредна. Смята се, че тя е свързана с затлъстяването и с появата на много хронични заболявания. Прекаляването с сол може да доведе до мигренозно главоболие, проблеми с очите, проблеми с бъбреците. Солта има свойството да предизвиква задържане на течности, което от своя страна предизвиква виене на свят и поява на отоци по краката. Солта може да причини и високо кръвно налягане. Съветът е – приемайте по-малко сол и при възможност натриевият хлорид да се замени с сол в чист вид, като морската или нашумялата напоследък алтернатива – хималайската сол. А сега, за да не прекаляваме и ние с информацията за солта, заменяме я с хубава песен. Брой на фолклорна трапеза ще представи едни от най-често използваните подправки в България. Вече говорихме за солта, сега преминаваме към една друга подправка, любима на всяка българска домакиня – червения пипер.
Факт е, че той е една от най-обичаните и използвани подправки в българската кухня. Почти няма ястие, в което да не се прибавя червен пипер. Той е изключително подходящ за овкусяване на зеленчукови ястия, пилешко, свинско и телешко месо, а дори и риба. Червеният пипер се дели на два вида – сладък и лют. И двата вида представляват прах или дребни люспи, които са получени чрез милане или счукване на сушени червени чушки или чушлета. Ползите за човешки организъм от червения пипер са много. Лютият червен пипер е отличен източник на витамин А, витамин B6, витамин С, манган и диетични фибри. Освен това, пиперът има свойството да осигурява допълнителна топлина в организма, да подобрява циркулацията на кръвта и улеснява достигането и до по-отдалечените зони на тялото. И още нещо много важно. Лютивият червен пипер има доказани ползи при предотвратяването на ракови образования, при сърдечни пристъпи, както и при язви и други стомашно-чревни заболявания. За родина на червения пипер се смята Мексико. Но в България тази подправка е толкова много разпространена и толкова широко използвана, че едва ли не я възприемаме като нашенска. Със сигурност не можете да си представите любимото си ястие без керамидено червен цвят. А сега още музика. Thank you.
преди това музикално изпълнение говорихме за червения пипер. Сега нека да кажем няколко думи за черния. Той също е сред най-използваните подправки в българската кухня. Иначе черният пипер е родом от Индия. В историята на човечеството тази подправка има много важна роля и то в продължение на хиляди години. Още от времето на Древна Гърция черният пипер е бил високо ценен не само като подправка, но и като валута и свещен дар за боговете. Сигурно ще ви е трудно да повярвате, но през средновековието благосъстоянието на хората се е измервало с запасите им на зранцата черен пипер. Черният пипер произхожда от гладко овивно растение, вирещо на горещ и влажен климат. След 3-4 години то започва да ражда малки бели гроздовидни цветя и ги превръща в зрънца, познати като зърната на черния пипер. Ползите за човешки организъм са много. Диетолозите твърдят, че черният пипер подобрява храносмилателния процес и процесите на чревния тракт. Той стимулира вкусовите центрове по такъв начин, че до стомаха се изпраща сигнал да се увеличи отделянето на хидрохлорна киселина, с което се подобрява храносмилането. Освен това, тази подправка има диафоретични и диуретични свойства. Черният пипер има и впечатляващи антиоксидантни и антибактериални ефекти върху нас. Доказано е, че външният слой на зърната му стимулират раздробяването на мастните клетки, запазвайки ни слаби, като в същото време ни предоставят енергия за изгаряне. След тази информация за черния пипер имам само да добавя един кулинарен съвет. Когато готвите, слагайте прясно смления черен пипер, когато ястието е почти готово. Иначе при по-дълга топлинна обработка той ще изгуби аромата и вкусовите си качества. А вие не бихте искали това да се случи, нали? Фолклорна трапеза продължава с разказ за друга често използвана в България подправка – бахара. Другото му име е пимента, което на испански означава пипер. Всъщност бахарът не е пипер, но когато Христофор Колумб го открива на Карибите, не познавайки растението, го занася в Испания и го представя като пипер. Преди Втората световна война бахарът е използван повече, отколкото в наши дни. По време на войната много бахарови дървета били изсечени и производството им и до сега не се е възстановило напълно. Днес най-големи производители на бахар са Ямайка, Гватемала и Мексико. Смята се, че ямайският бахар е най-добър на вкус заради по-високото съдържание на масло в него.
Бахарът се използва най-много в карибската кухня, но и в България сред предпочитаните подправки. Използва се за ароматизиране на супи, рибни и месни ястия, марината от дивеч, като консервиращо средство за туршии в колбасарството. Бахарът подобрява храносмилането и повишава апетита. При използването на бахара трябва да се внимава и за останалите подправки в ястието. Бахарът се комбинира добре с черен пипер, целина, лук, дафинов лист, чесън и карамфил. Yeah.
Днес специално място в фолклорна трапеза ще отделим за дафиновия лист. Лавровото дърво на Средиземноморието, свещеното растение на Древна Елада и Римската империя. За гърците и римляните дафиновият лист е символизирал славата и величието, бил и ореол на победата. Растението се засаждало край храмовете, посветени на бог Аполон, богът на слънцето, който винаги бил изобразяван с лавров венец на главата. Древните римляни изплитали венци от дафинов лист за победителите в различните битки и състезания. Още в древността листата на плодовете на дафиновите дървета са били използвани за борба с различни заболявания. В дафиновите листа се съдържа ароматно етерично масло. Дафиновият лист е богат на фитиноциди, съдържа много микроелементи и дъбилни вещества. Сред минералните вещества в него са манган, калци, калий, фосфор, магнезий, желязо, натрий и цинк. Дафиновият лист има способността да стимулира храносмилателната система. Защитава добре и черния дроб. Отварата, приготвена от дафинов лист, способства премахването на камъните в бъбреците, помага при чревни спазми, събужда апетита и нормализира работата на стомаха. Ако смесите дафинов лист с царевично олио, ще получите мазило, което може да ползвате при артрит, миоцит и невралгия. С оцет и мед дафиновият лист помага при ревматизъм и болки в ставите. Дафиновият лист е добър избор и при синузит, защото облегчава дишането. Чаят от дафинов лист се използва срещу суха кашлица. Дафиновият лист е известно средство и за повишаване на имунитета. Летливите му масла имат противомикробно и противовъзпалително действие. Ползите от дафиновия лист са наистина много. Затова, ако миризмата на тази подправка ви допада, използвайте я по-често. Но има едно правило, което е добре да спазвате. В кулинарията правилната употреба на подправката изисква преди да пуснете дафиновите листа в супа или ястие, непременно да ги потриете едно в друго. По този начин лечебните свойства и ароматът им ще се засилят.
фолклорна трапеза са едни от най-често използваните подправки в българската кухня. Представяме ви не само като вкусители на ястието, но и като полезни съставки към храната ни. Следващите няколко минути ще отделим за индийското орехче. Сочат го като идеална подправка за различни фрикасета, пастети, супи, ястия от мляно месо, сосове, зеленчукови ястия. В европейската кухня орехчето и кората му се използват особено често в картофените ястия. Кулинарната обработка на подправката е изключително подходяща, ако тя протича в съчетание с черен пипер, дафинов лист, лук и магданоз. Родина на индийското орехче са островите Банда и Молукските острови. Първи оценяват подправката арабите, които по-късно я пренасят и в Европа. Ползите от индийското орехче са големи. От незапомнени времена от него се приготвят сиропи за кашлица. В традиционната медицина се използва и за лечение на болести, свързани с нервната и храносмилателната система. Външно маслото от орехчето може да се приложи срещу ревматични болки, както и като спешно средство при зъбобол. Доказано е, че в човешкия организъм то стимулира производството на серотонин – хормонът на щастието и спокойствието. Въпреки неоспоримата полза за човешкия организъм, не бива да забравяме, че трябва да се внимава с количествата индийско орехче. Ако се предозира, може да предизвика халюцинации, обезводняване, обща телесна болка. Редовната и прекомерна употреба на индийско орехче е в състояние да нанесе вреди на черния дроб. Така че внимавайте с дозирането. Не превишавайте 10 грама. Сега, без никакъв риск, ние ви предлагаме щедра доза музика и танци. Стъпил добри, стъпил добри, на бял мермерка. Да си мери, да си мери, жива кургулица. Стъпил добри, стъпил добри, на бял мермерка. Жива гургулица. Не умери, не умери, жива гургулица. Най-умери, най-умери, хлебо души сърце. Сърце. Викнал добри, викнал добри, викната заплата. Дето падна, дето падна, там е заробете. Викнал добри, викнал добри, викната заплата. Дето падна, дето падна, там е заробете. На него коня ми вършете. На
след тази фолклорна китка от танци ще продължим да допълваме с информация днешната ни тема за подправките. До тук ви разказахме за солта, червения и черния пипер, бахара, дафиновия лист и индийското орехче. По-голямата част от тези подправки са вносни на българския пазар. Такъв е случая и с кориандъра. При това той е сред най-старите подправки в света. Кориандърът се използва като подправка още от 5000 години преди Христа. За родина се смятат регионите в Централния изток и Средиземноморието, а в азиатските страни е познат от хиляди години. Името кориандър произлиза от гръцката дума корис, която буквално означава боболечка. Може би е заслужил това наименование поради миризливия си аромат, който има, когато не е озрял. Плодът на растението кориандър се състои от две семки, които, като се изсушат, се превръщат в парченцата, които използваме за подправка. Когато са сурови, семената са жълто-кафяви на цвят с надлъжни ивици. Кориандърът се продава на цели зърна или под формата на прах. И кориандърът се оказва полезен за човешкия организъм. В някои части на Европа той се смята за традиционно антидиабетично растение, а в Индия той е почитан заради антивъзпалителните си свойства. Кориандърът се използва и за предпазване от салмонела, за лечение на акне при проблеми на храносмилателната система. Бъдете внимателни с употребата на кориандъра. За предразположените към алергии той може да се окаже не толкова полезен. Днешният ни разказ за подправките стигна до кимиона. Популярността на кимиона като подправка е известна още в Древен Египет. За тази подправка се говори дори в Библията. По време на римските императори кимионът се е третирал както като подправка, така и като лечебно растение. Родината на кимиона са земите на Средна Азия, но днес той се отглежда предимно в средиземноморските страни. Най-големи плантации с кимион има в Мароко, Египет, Индия, Сирия, Северна Америка и Чили. В България кимионът също е добре приет и се радва на широка популярност. Използва се за аромат в тестени изделия. Той е и задължителна подправка за приготвяне на ястия от смляно месо, както и на кисело зеле с месо, зеле с ориз, продукти приготвени на скара, солени бисквити и други. Кимионът влиза и като съставка при приготвянето на различни ликьори. Народните лечители отдавна са открили благоприятните въздействия на кимиона върху човешкия организъм. Полезните му свойства са свързани на първо място с храносмилателната система. Кимионът може да увеличи кармата и действа противовъзпалително на дихателните пътища. Полезен е и за укрепване на защитните сили на организма. Етеричното масло от кимион е много полезно и при различни алергични състояния.
Освен това, кимионовото масло способства за понижаване на кръвната захар и има противовъзпалителен и болкоуспокояващ ефект. Благоприятен ефект върху вас, приятели, със сигурност ще окаже и ето това музикално изпълнение. Дошли ми са, мила мамо, до три малки моми, до три моми пременени и три де засмени. До три моми пременени и три де засмени. Първата се моли, мамо, вземи мені вани. Имами си нова къща в село най-голяма. Имами си нова къща в село най-голяма. Втора вика, вземи мене, имам танки дари. Танки дари, ко принели за сватове стари. Танки дари, ко принели за сватове стари. А трета се моли, мамо, вземи мені вани. Нямам къща, ни дарове, ни тежко имане. Нямам къща, ни дарове, ни тежко имане. Ще те даря с две ръце, пъргави работни. С две ръце, моето сърце, той ми е имота. С две ръце, моето сърце, той ми е имота. Па се чудя, мила мамо, коя ли да взема? Къщата се прави сине, дали се купува? Но сърце му минско сине, нигде не продава. Но сърце му минско сине, нигде не продава. Приближаваме финала на днешната ни среща. Затова ще побързам, за да успея да ви представя и чубрицата. Произходът на чубрицата е от земите около Средиземно море и Близкия изток. Вкусът е бил любим още на древните римляни. Има данни, че през първи век преди новата ера Вергилий отглеждал чубрица, защото от нея медът на пчелите му ставал по-ароматен и вкусен. През античността смятали, че чубрицата е силен афродизиак. Латинското й наименование означава трева на сатирите. Сатирите били митични същества, полухора, полукози, известни с разюздания си нрав. През средновековието чубрицата много често се е използвала за подправяне на сладкиши. В нашата кухня тя е незаменима добавка към всички трудно смилаеми храни – боб, леща, зелен фасул, грах. Използва се и при приготвянето на различни видове меса и зеленчуци. Чубрицата е и основна съставка на българската шарена сол. Прилага се в колбасарството и за ароматизиране на сирена. Наред с отличните кулинарни качества, чубрицата има и доказани лечебни свойства. Тя стимулира дейността на стомаха и червата. Чубрицата може да се използва като лек при високо артериално налягане, сърцебиене, главоболие, виене на свят. При хрема и кашлица тя също е много полезна. В българската народна медицина чубрицата се прилага при неразположение като повръщане, катари на лигавицата на стомаха и червата, летни грипове. Леле моме злато левонка на чардаци, леле
Това беше финалното изпълнение за днес. Бъдете с нас и следващия път, приятели. Аз съм Таня Георгиева и ви пожелавам светла и щастлива седмица.